един ден в Гърция. Хибрите от Алиекспрес. Или по-точно в Тасос. Да видим и ние това местенце. Няма да смятам пъти нощувки, защото това го приемам за нещо индивидуално. Заради колата или хотела, в който сте избрали. Първа спирка е Кирамоти, откъдето хващаме ферибота за острова. Надолу ли сме? Цената за автомобила е 25 евро. За човеци 5 евро. За детски човеци 3 евро. А за кучета е безплатно. Аз лично бях за първи път на ферибот и беше много готино. Един съвет. Може да носите малко хляб във вас и да храните чайките. Да стигнахме в Тасос и бързаме към плажа. Цените на плажовете са различни. Има места с безплатни чадъри и шезлонги, срещу консумация, но има и места с платени такива. Примерно тук сме на цена от 10 евро за 2 шезлонга и чадър. Много зависи от барчетата. Примерно наливната бира на плажа варира между 5 и 8 евро. Кафе и фрапе не съм гледал, ама кой ти пие кафе бе, братко? За хапване нещата стоят така. Една гръцка салата може да я разделите на двама. Цените са около 10 евро за салата. Рибената супа е около 10 евро също. Скариди, калмари, други морски дарове между 15 и 25 евро. Може и по-скъпо. Бутилка озаки между 12 и 16 евро. Това е горе-долу, не е супер бюджетно място, пък и комплиментите от заведенията са намалели доста. Дали заради COVID или заради множеството българи, не знам. Но мястото определено е красиво и си заслужава. Аз ви съветвам да пробвате рибената супа, мусаката и други местни неща, супер са.